И да, здравейте YouTube. Тук съм с Batman 002 и сега играем в сервера му. И да, сега ще чупим такова. Чупим дърво. Дай малко дърво. Дай нещо, брат. О, дърво. Аз съм щедър човек. Чай да го засеем. Плюс. И се засява. Аз го засеям. Имам плагин, който автоматично ги засява. Да, ама те бяха 3. Да, то са 3. Сега Плагина знае колко седанки трябва да има. ще си направим 7 крафтинг тейбъла. И сега ще си направим кирка. Аз ще цепя дърво. Добре, лагна ми. И на мене. Това е защото се отдалечих. Добре, пак ми лагва. Така. Пак ми лагва. Няма, брат, той Survivor е много труден в моя сервер, защото се отдалечаваме. Добре, пак ми лагна. Добре, много лаги. Те, живи сме. Пак ладно. Мен не ми лаги толкова. Да, сега ще направим кирка. Тя имаме ли камък? Камък имам. О, имаме и диаманти, вярно, че аз не имах първи епизод. Да, това е втори епизод. Ми знам. В първи обаче епизод не се чувах, зато и че да знаете. Така че от първи епизод здравейте. И чао. Да, ма това не трябваше да го кажеш. Къде? Така. Една диамантина порадва. Така. И вече имаме... един меч. Айде, два. И да, значи единия меч са кефиш. Аз имам. Ма направи ли си го или го читна? Не, чита го, защото ли миналия Survivor си бяха свалил айтемите. Хубаво е ти диамантен. Чай, аз си направя на диамантен броня. И сега ще ходим в мината да копаме малко. Има перфектна мина този сервер и сега ще ви я покажа. Най-яката мина, която съм правил. Така. И сега ще ходим да копаме. И нямам храна. Трябва да намерим храна. Ларк ресторант вече затвори. Ага. Аз тям да бия животни. Ох, нещо ме удари. Не. Само да видя колко време минало. Добре. И да, намерих диня. Бас якото. Намери диня? Да. Ще ме... дай ми я. Ми засявам. Ще засеем се. Да, аз това исках да я засявам. Къпто вървях и намерих диня. В клипа ще видиш. Яко, аз никога всъщност не съм намерил диня. Добре, сега търсим животни. Не, чакай бе. Да, сега. Това е тая кирка в честа. От миналия епизод е. Аха. Ми да, сега ще трябва дърво, стигам да копя малко дърво. Аз стигам в мина. Ако искаш виж един ларк, голяма беше. То тук има достатъчно и големи дървета. В моя сервер си има ларк за всичко. Почти за всичко. Да, затворихме ларк ресторант, което е много лошо. Карай. Сега вече има с какво да оцеляваме, защото намерихме такова. Тоест, аз намерих диня. Само, че не трябват кокали. Не може да играем без чудовища. Да. Добре, ларк пацо. Тъй кръстихме хо. Ларк паца.
Да. Опа. Да, тук има боя кокали. Вземи малко. Опа, сейчас си сипя чашка с вода. Аз съм най-добрият админ. Така. Имам още една диамантина броня, не знам къде. Оставим честа. Така. Който иска може да играе в нашия сервер, ама трябва да ми пише по скайпа. Да. И да го одобрим. Защото ако някой разруши целия сервер, Да. Да, само аз. Тоест, аз съм онер. и аз. Да. Да не ме спуснеш. Чакай малко. Ама защо да им го казвам? Така. Две. Си. Аз в тази мина обрах 17 диаманта. О, Има ли колко? LARP-XP нещо такова? Не. Откъде ще събираме левел да енчантваме? Не знам. Някой друг епизод може да има вече LARP-XP. В бъдеще. Да. За сега за сервера съм мисля най-доброто за усъричи. Между другото, знае, че сигурно сервера ще може да побере най-много 5 човека. Даже с ням... Много му е слаб компа, даже може и толкова да ни събере. Еми човек е твоя комп да поддържа този сервер. Не! Чакай, говоря, че може само 5. И най-сигурният компютър и той може само 5. Да ти обяснявам ли защо? Не, после. Намерих вода. Аз умирам. Чай сега, какво ще Система да пречка за търсене на вода и ще търся вода. заплати пръчка. Ами, нали знаеш, че по филм... Аз съм гледал филмите и те и държат някаква пръчка и търсят вода. Не знам. Аз намерих Диня. Опа. Обичам Диня. Дай там. Да стана, аз голям. Нищо, нали? Добре, какво стана сега? Не бях с диамантен сет, аз съм 100. Така, Ами с моя оунерския, дето си такова. не Не знам. знам, изведнъж ми се размножи. Бас кефа. И на мен ми се размножиха диамантите. Хакери сме. Не се размножиха, забравих копа. Лард, Ацо. Обичам Джуния. Даям. Да стана, аз голям да бъде пъст. Нали? Добре, сега ни пей. Клип. Сега ще ходя да копам. Гледам колко време минало, ако се чуете какво правя. Първия клип, дето го качих YouTube, не се чувам, защото не знам аз що. Бъгна ми се нещо и сега снимам с хиперкам. Ако се чуете с какво снимам. Ще търся вода с моята пръчка за вода. Добре. Пацо, Кой? искам да ти кажа друго. Какво? Гледаш как умирам. Не.
Ако имах лук, ще те убия. Майко, брат, за миг щях да сцепя кущата. Карай. Гледам някой много хубаво дръвче и си викам, дай да го чупя. Гледам по нагоре и гледам кущата. Карай. Кой ти пука? Като го щупиш, ще бамна и това е. Да, ще бавна тебе. Карай. Карай. Сега ще се нахраним с Диня. Аз искам пиле. Ми уби кокошки. Чуля е! Кака. Вземи коко бинс. Искам кашки. Аз съм Тарзан. Вземи семена на това, от тия. Чакай само да няколко коко. Лак. Ако се чуете какво означава коко, кокошки. Никой не го интересува какво означава, макар е. Някой може да го интересува. И те, първата Диня пораснала и сега ще я взем. Как се научи? Ти откъде имаш Дини? Намери се. Къде да знам, че не си читвал. Не съм читвал, но съм 10. Ако бях читвал, ще да има 64. Може да взема храна от сърцето на населените? Не. Защото не съм го правила аз. Още по-зле, че не си го правят. Защо? Защото това е оцеляване, не е чието е оцеляне. Какво е на оцеляването? По принцип всички чейтват оцеляние. Да, ама ние не сме намирали селяни. Да, ама ми сме намирали се оцеляние. Да, което ти си го правил, букет. И съм го правила, аз само избих селяните. Ама паднало ли се или не? Намерил ли си го селцето или не? Намери го. Хубаво. Аз викам, че си такова. И че ти лупи си да успее да направя толкова точно селце на селените. Не е от погин. Няма какво гени за това. Ще си направиш селце и ще спираш. Да, ама тогава вече не бях ги правя тези неща. Аз вече съм фермер. Да, това ще е клипа и чао.